генерал Кефал. Викат не сте гледали, аз съм генерал Кефал. Трябва да имам опит. Нарекох с името ти всяка своя вещ. И целият този миг за това е бил създаден. Да стигнеш този ден до мен като милост и като награда. Целият ми живот за това е бил, за да те намеря. Не знаех пътя, но послушах сърцето си. Да тръгна ръка за ръка с теб по пътя на живота. И ето днес ние сме семейство. Щастливи сме. Обичаме се. Но в живота има радост и тъга. Щастието, казват, се открива лесно, а трудното започвало сега. Напред бе всичко, дето ме привлича. Напред ще се роди и огън нов. Сега си с мен и ще те обичам до седната си капчица живот. Уважаемо младо семейство, на този ден вие решихте да си подадете ръка и заедно да поемете по пътя на живота. Да се борите с трудностите и да посрещате радостите заедно. А вие, скъпи родители, на този ден вие не остарявате. Вие просто се умножавате. Я излез ти, момкова мале, да видиш какво добро иде. Добро иде и още по-добро ти води. Син ти иде, снаха ти води. Захрани ги, мале, дай им залък с мед потопен, да им бъде сладък всеки ден. А вие, младо семейство, знаете, че хлябът не е само средство за препитание. Той е символ на сговора и богатството в семейството. Подай, майко, и залък с сол потопен, защото ще има и трудности в пътя ти му тук насетне. Нека той да бъде по-малък. Подай им, татко, баклица с горчиво вино и младите да пият от него. И както е силно бащиното вино, нека така бъде силна и любовта ви на здраве и горчиво. Прощавай, мале, прощавай, дет си мене носила 9 месеца на сърце и 3 години, мале, на ръце. Светето, мале, да ми поливаш сутрин с росна росица, а вечер, мале, с сълзи. А вярно било дъще, той, що старите в песните пеят, че трудно се дели жито от слама. Но знай, мила моя, че най-трудно се дели чедо от мама. Я излез ти, момина, мале, и закачи младите с китка здравец. Пожелай много любов, много нежност в пътя ти му тук насетне.